Čast i zadovoljstvo da prisustvujem ovako jednom lepom, divnom običaju, svadbi i lepom kulturnom dešavanju u Dračevu. Ja sam prvi put ovde i stvarno sam oduševljen kako to lepo radite i kako to prelepo ide. I mladenci, želim vam sve najbolje, dug i srećan brak, puno dece i da uvek budete verni i pošteni jedni po drugom. Поранешна Ягодина, сегашно Светозарево, ние сме братими, ние соработката трае... Соработката трае 39 години и до година здрави живи ке славим и юбилей.
Истинство фолкне ансамбъл Атанас Манчев от Бургас, Република България. Ставим 39 и до година ставим 40 години. Повелите господине Димитър. И аз благодаря на вас за стижили детали за организацията. Тук е прекрасно, както каза Нил, ние се познаваме много отдавна. Тук се чувствам как съм си от дома. Благодаря за поканата, много сте гостоприемни, усмихнати, което нас страшно много нарадва. И винаги като дойда тук се чувствам, все едно съм се вкъщи, още предварям, че живи и здрави. И аз само искам един малък поклон да направя за вас и после, това е за градоначалник клуб, от нашия градоначалник клуб Бургас. Това е благодаря. Чисто нашите най-близки соседи, нашата си Митли, благодарете. Здравейте! За поредна година сме във вашия град, за което сме много благодарни за поканата, както и на господин Реджепов и на вас като градоначалник. Побратимени градове сме, доколкото знам. Да. Приятелството продължава от много години и надявам се още дълги години да бъдем заедно, да дружиме и всичко да е както си е било винаги. А на моите, на моето семейство пожелавам много дълъг семейен живот, късмет и винаги да бъдете така влюбени, както в първия и този ден на вашата сватба. И медали от групите от Македония, Лигор Първичев Скопие, Оскар Штип. Нещо. Поведете вие кажете някоя реченица. Така, значи, посебно задоволство ми е, бидейки от 85-та година съм тук, от времето на Кире, Багата, от тая, кога се ми от първ път се работуваше. И посебно задоволство ми е, бидейки покрай гърличката сватба, постоя и манешеска сватба. Значи, посебно ми е задоволство това да продължим традиция и всеки година да биде все повече и повече изтъкнато. Значи, благодарам за милост, ще сме поканети. Благодарам за милост. Ела, първ път съм на ова сватба и 86 ми е задоволство. На младите честитам дълг и семейен живот. Съм много деца. Мислам дека долна Павел Седарова ми хората да не се спиваме на ова. Ние не вход, пожалуй, да пристигувате и тя даде ми можността на господина Теркана от Глинин Скопие. Да, не бе ваше. Да, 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 поздравам всите, включително градоначалник. От името на ансамбъл Глинин Скопие. Драго ни е дека днеска сме ние тука со вас, по втор път. Значи ни било много добро, пошто сме дошли пак. И дай Боже да се гледаме и за полови години пад и господин Одзенов да му се заблагодарам за поканата и да го видим и брзо во Скопје да заигра. А ке заигра брзо, мислам дека сега на 29 и на 30 септември. Здравичи! Добро е работа! Добро е работа! Голема ми е чест, што настапвам тука с нашите колеги от другите градови, от другите държави, да се гледаме само за убави работи и ще нашето благодари на поимето на само. Поредно след поминаваме право от домакините и културно-метничкото душство, група фотография с градоначалник и младежавец. Повелете. Ви сме рад, че познаваме. Получено. Добри гости, почитувани дами и господа, добре ни дойдохте на 47-то издание на Делчево фест и 17-та Пиянечко-Малешевска сватба. Денеска Делчево слави, ја славиме традицијата со барските обичаи, нашите прубави песни и ора, меѓутоа ја славиме и љубовта. Затоа во оваа пригода би сакала да им го честитам бракот на нашите млади, да им посакам многу здравје, среќа и убавина. На нашите прубави гости, многу на број, им посакувам пријатен престој во Делчево, на Обштината Делчево и градоначалникот да им се заблагодарам на несебичната подршка и помош која што секогаш ни ја нудат. И сега заеднички ве поканувам сите на едната сцена да го проследиме прво големото јубаво дефиле, најубавото и најдолго невестинско оро и целата богата културно-уметничка програма подготвена од културно-уметничкото друштво и милите гости. Благодарам.